кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. За коледният пост от 15 ноември до Рождество Христово човек трябва да изключи всякакви животински храни от своето меню и да се храни само с постни такива. Може да се консумират различни видове ядки, семена, плодове, зеленчуци, бобови храни и други. Не само постът, но и подготовката за него е изключително важна. Тръгваме с смирение и вътрешна мъдрост, казва отец Ангел Кочев, часове преди началото на коледния пост. Както всеки път се подсещаме, защото живота се унасим от грижите и е необходимо някой да подсеща. Камбаната не случайно бие, но особено днешния ден паметта на свети апостол Филип, един от мъдрите апостоли, е коледни заговезни. Това значи 40 дни до Рождество Христово. Ние сме в подготовка за това велико събитие в историята на цялото човечество, на новата вяра. И всяка подготовка, особено към това тържество на идването на Божия Син на земята, ни концентрира към духовното, към най-важното, откъдето започва материалното. Да имаме естествено смирение, както той е показа в яслите в Битлеем, в една бездна обстановка между пастирите, но той беше в най-голямата чистота, всъщност, между пастирите и при ангелския хор, придването на мъдреците, преднасяне на дървовете. Всичко това, що ни говори, това ни подсеща, каква трябва да бъде подготовката. Значи с много достоинство на едно преклонение, всеки дневно, разбира се, и разбира се поста, който усмирява тялото. Аз пожелавам на всички, които проявяват ревност, редовна ревност в тези много важни пости, както този, така и Великия пост, разбира се и поста за Майката Божия, и, нека кажем, и специалните пости, когато имаме нужди в живота, преди операции, преди премеждие, предприемане на важна работа, можем и с кратък пост да приемем към тайните Христови. Също смисъл е, да поста е, преусмиряване на тялото към приемане на тайната, но важна е тайната, която приемем, пък тя ни респектира, по какъв начин трябва да постим. Тялото, кръвта Христови. Аз пожелавам на всички тази подготовка, разбира се, многото празници към Коледата, духовно да празнуваме, да гледаме напред и нагоре към светината на Христовата любов. На Николден 6 декември се разрешава консумацията на риба и вино. Иначе, венчавките са забранени до 21 ноември, въведение Богородично, и от 20 декември Игнажден до 6 януари Йорданов ден. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.